брато. Кой ме търси? Ами търсите Митко, Янко и не знам си още кой. Много приятел, че имаш това училище, бе. Шпритле, имам много приятели, ама като ти се случи това, дет се случи на мене, най-добре ти приятел ти открадне гаджето, седиш и се чуеш, брато, за какво са ти приятелите, бе? Сериозно? И на мен така ми се случи. Аз в гимназията имах една приятелка и тя ми открадна гаджето. Айде, бе. Да. И 2 години не й говорих. Само така ли отмъсти? 2 години не й говорих. Леле, аз не мога, му щупих ръката, ама мие, че си лафиме. Не, гледай сега, ти имаш право, обаче по принцип за изневярата са нужни двама, така че и тя не е Цвете. Така си е, много си права. Да, разбирам ли аз тия работи? Ще изчупа и на нея ръката.